Здравейте хора, аз съм Габриел и днес с моя брат ще опитваме един компот от череша и ще го оценим от 1 до 10. И ако например сега съберем още лайкови, ще мога да правим още такива неща. Айде ще да го опитаме. Сокът е хубав, да опитам черешата. Сега ти се смееш, брат. Ей, брат, това ли беше тя? Да, беше това, твоето. Не питай. Айде бе. Фиго не ми харесва сега, той като се го изпи, ще го оценим. Айде бе, брат. Пи го там и да го оценим. Айде бе, брат. Така. Аре, изпи го, брат, махна това и да го глътнем. Ти това с колко го оценяваш? 10. Аз от 1 до 10, аз го оценявам 10. Все пак е домашно и хубаво. Да. Това ще бъде от нас клипа. Ако съберем поне 50-60 лайка, може да направим още един клип такъв. И абонирайте се, харесвайте това клипа и чао!